Здравейте и добре дошли на канала Board The Game. Аз съм Ники. По-малко от две седмици след поредните победи на българския национален отбор по футбол над Гибралтар и Северна Македония, този епизод е вдъхновен от положителните сигнали, които ни бяха дадени от различната селекция на новия наставник, Младен Крастайч. Но не само. Вдъхновен е също и от вашите чудесни мнения, които с огромно удоволствие прочетохме под видеото, което качихме с анализ на победния гол срещу Северна Македония. Останахме много радостни от това колко много хора са забелязали и са останали впечатлени от севераздаването, сърцатата игра, желанието, дори ако искате, тактическата дисциплина, която показа нашия състав и най-вече най-младите футболисти. Затова решихме да продължим темата. И тъй като отново, иначе баналното подмладяване е актуално, в следващите минути искаме да ви покажем кои са младите таланти, които ще очакват своя шанс да блеснат в националния отбор през следващите години и да внесат в него още повече ентусиазъм и енергия. Или иначе казано, нека обърне внимание на момчетата, които най-вероятно ще бъдат главни герои при подмладяването. Време е да си поговорим за футболното бъдеще на България. Останете с нас, силно се надяваме, че ще ви бъде интересно. Благодарим ви, че сте с нас и не забравяйте, че ако това, което правим ви допада, ще сме много радостни, ако харесате епизода и станете наши последователи, за да увеличим общността на Board the Game. Ако споделяте видеото, би било страхотно то да стигне до колкото се може повече хора, но най-важно от всичко, оставете вашето мнение в коментарите. Какво очаквате от футболното бъдеще на България? Оптимисти ли сте? Песимисти? Реалисти? Очаквате ли младите ни таланти, да кажем, в следващите 10 години постигнат нещо по-значимо? Става дума просто за едно обикновено класиране на голям футболен форум. Вашето мнение е важно за нас. Преди да стартираме по същество, няколко уточнения, за да разберете точно каква е нашата идея. В разширения ни списък, който ще видите след малко, по позиции, сме подбрали футболисти до 23 години. Но предимно става дума за юноши и момчета около 20-та си година. Малко преди или малко след. Говорим за таланти, които са дали заявка за обещаващо развитие и изпъкват в своите възрастови групи и дори повечето вече са национали в определени национални селекции. Ще ви дадем доста варианти на всяка една позиция, като при подбор имахме два възможни подхода, със своите плюсове и минуси. Веднага ви казвам какви са те. Сбития подход означаваше, че ви показваме по две-три имена, концентрираме се върху по-малко футболисти и епизода, съответно, става по-кратък. Но веднага се замислих, че така, макар и с нашия скромен канал и.

все пак ще повишим очакванията към някои момчета. Едва ли не ще кажем да, в следващите 5-6 години те трябва да бъдат гръбнака на националния отбор, да бъдат страхотни футболисти. А в момента по никакъв начин не искам да натоварваме някого с очакване. Трябва да сме смирени, спокойни. Нищо феноменално не е станало, че сме спечелили два мача, колкото и рядко се случва на България в последните години. Трябва да останем, да останем стъпили на земята, ако изобщо някой е започнал да лети в облаците. Да, има положителни сигнали, нека ги използваме, нека покажем подкрепа, но нищо повече. А пък и да не забравяме, че ще да е неуважително към към всички други момчета, които имат стремежа да се преборят с тези основните, най-спъкващите на всеки пост в момента, за да влязат в националния отбор. За това решихме да изберем подробния вариант при който обаче, пък плюса разбира се, че показваме много имена, но минусът е, че са възможни пропуски, защото се потрудихме доста, няма да ви лъжа и надявам се ще го оцените. прегледахме много състави, клубни и национални, за да направим списъка с доста имена, но няма как да вземем предвид, може да ни обегне, разбира се, някой контузен футболист, който не е бил викан в национален а, отбор в дадена възраст група в последната половина или една година заради травмата си а, таланти, които в момента просто не са във форма и не в национален отбор. Затова ви молим за помощ. Не ни се сърдете, ако не видите някое име, което очаквате, и а, ние сме пропуснали някого. А, не сме го направили нарочно, не защото не харесваме някого, а просто се случва от толкова много имена, ще се убедите след малко, които ще видите да, да се направи някакъв пропуск. Затова, вашата помощ може да бъде оказана в коментарите, да ни напишете някои имена, те ще бъдат чудесна добавка и ще сме ви много благодарни. Правя много важно уточнение, че. Не всеки от футболистите, за които ще стане дума набързо, ще стане добър играч на 100%. Ще стане национал или ще играе зад граница. Защото при някой талантът може да е ограничен. Това въжи за всеки един спорт. Може да си супер талант на 14, 15, 17 годишна възраст, но на 20 да си удариш тавана. И колкото се стараеш да не можеш да а, избиеш по-нагоре, както се казва. От друга страна, пък някои а, спортисти винаги изпъкват на по-късна възраст. Да кажем дори на 24, 25, дори на по-голяма възраст малко преди 30-те. И тогава те могат да бъдат основни играчи в националния бор. Има ги и двата варианта при развитието. А и самото развитие, не забравяйте, зависи а, до голяма степен от личния подход, от отношението към футбола, към подготовката, към това колко работа трябва да се влага, за да развиеш таланти, защото не при всеки това е даденост и някои просто трябва да работят страшно много. Веднага много да ще кажа, да, Кристиано Роналдо така направи. Ами да, той е идеален пример. Важно е за мен колкото се може повече момчета да отидат, да играят в чужбина, дори и да не е в елитни клубове. Защото в последните години клубовете, които не са на елит в Западна Европа, дори не са големи. Говорим за средно равнище, дори под средно равнище, започнаха да развиват бизнес моделите, да влагат доста пари в своите академии, да ги модернизират, там да се работи по най-иновативни методологии за развитие на млади играчи. За развитие не само на техниката и на футболната интелигентност и не на последно място на, физик, на физиката, на физическата на подготовка. За да имат тези играчи усещането за темпо, за динамика, защото това са основни компоненти в съвременния футбол и видях колко много от вас ни написаха в коментарите как са впечатлени, например, от Илия Груев, който идва от Вердер Бремен и играе с висок интензитет, с страхотна скорост в придвижването си, показва много добра физическа подготовка в националния отбор. И колкото повече момчета се здобият с такава играйки зад граница, това разбира се ще бъде от полза на България, за да можем и да продължим да градим отбора именно първо с организирана защита и едва след това поне за мен да мислим за нещо по-впечатляващо в нападение. Време е да започваме с нашите списъци по позиции. Скъпи приятели, ако някой от вас не са осъзнали с колко страхотни млади вратари разполага България в момента, вярвам, че сега ще го направят. Не съм по никакъв начин специалист по футболна история на България, но вярвам, че това е едно от най-силните поколения вратари, което сме имали в последните 20, 30, да не кажа 40 и повече години. Започваме с Дани Новов на 24 години, от когото вече сме видели достатъчно впечатляващи изяви като вратар на националния бър, включително в онзи мач срещу Франция преди повече от една година. Той продължава да пази за ЦСХ 1948, изглежда като брилянтен вратар. Много стабилен е вратаря е на Черноморе на 23 години, Иван Диогеров беше и в последната селекция на Младен Крастаеч. Там бе и Светлио Вуцов, който е само на 20 години и пази на вратата на Славия също на моменти, като лъв с невероятни рефлекси, с фантастични реакции. И ако тези тримата, които все пак са в по-напреднал етап от живота си, като години като футболно развитие, не са ви достатъчни, за да ви убедя, че това поколение вратари е силно, то вижте останалите трима в списъка. Започваме с Пламен Андреев, който на 17 години е титуляр за Левски и капитан на отбора. На 18 години също присъедините е Иван Андонов, който е юношески национал до 19 години също въжи и за Пламен Андреев. Андонов, ви припомням, беше в Юлентина. Все още не е осъществил трансфер постоянно им в, а, постоянен, в а, някой по-голям европейски клуб, но го пожелаваме на абсолютно всички а, тези момчета а, това да им се случи. Иван Адонов също в Левски на 18 години и завършваме с Алекс Божев, който пък е юношески национал до 17 години също момче с страхотни качества, което пази за клубния си тим ЦСК. Да, разбира се, идеалният вариант ще бъде тези шестимата, пък и още вертари да прибавим към тях и те да се развият по най-добрия и по идеалния начин в следващите години. Но в интерес на истината, България като национален отбор се нуждае 3-4 от тях да играят на дори на средно равнище, да кажем един да имаме на по-високо равнище и при всички положения, ако така се развият нещата, то България ще има нужната сигурност на вратата, но аз съм изключително ентусиазиран за всички тези имена, които изброяваме при вратарския пост. Списъкът при централните защитници също не е по-малко обнадеждаващ и впечатляващ. Да вижте само колко много имена. Започваме с тези на Ванетин Антов, който е на 21 години играе за Монца, докато в друг италянски клуб Специя е Петко Христов, който е с 2 години по-голям на 23. Да, те вече са наложени, наложени национали, но въпреки това попадат в нашия списък, защото влизат във възрастовата ни категория. А и не забравяйте с тези млади момчета, като прибавим все пак някои по-опитни футболисти, които са отвъд 23 години, но също се представят доста добре го показаха в последните два мача. То наистина накрая може да се направи един чудесен национален състав в следващите години. Хубавото е, че двамата продължават да тренират в Италия. Пет Користов играе доста редовно за специя от началото на сезона, поне когато не е контузен, доста по-редовно от Валиоантов. Но в Монца той си има много сериозна конкуренция, след като този клуб направи много амбициозна селекция. Продължаваме с името на Мартин Георгиев. Предполагам повечето от вас добре знаят, че премина в Академията на Барселона Ламасия. Той е на 17 години, само и е юношески национал. 19 години. Същото въжи и за неговия връзник на 17 години, обещаващия млад централен защитник на ЦСК Росен Маринов, който също е в юношеския национален отбор до 19 също въжи за централния върнител на Локо Тодор Павлов, който е на само на 18 години, ако не се лъжи от началото на сезона, има 5 мача в а, първа лига и от тук на сет не преминаваме към младежките национали, започвайки с Мартин Атанасов. Тук съм подредил всички мартиновци, Георгиев Атанасов и Христов. Мартин Атанасов на 20 години, той е младежки национал до 21 години. Игра за Ботев. Врацан, но с уточнението, че може да действа и на позиция като вътрешен дефанзивен полузащитник, но е способен да играе като централен бранител. Все пак предпочетох тук да го поставим. Мартин Христов е на 19 години, футболист на Ботев в също. Младежки национал. Имаме още двама играчи на Ботев. А, стигам до а, последната позиция в списъка, но тук няма степенуване, между другото. Това е Станислав Работов на 20 години, предполагам повечето от вас добре го познават, Дано не оцелих и ударението в фамилията. Играе за Боте Плоди вече има 56 мача на най-високо равнище, т.е. в първа лига и в турнира за Купата на България. А, с екипа на Жълто-Черните, младежки национал и ако не ме лъжа памета и ако не греша, вече е викан в а, мъжката национална селекция. А, негов съотборник в Боте Плоди също младежки национал е Атанас Чернев, който е на 20 години и и мисля, че успях да изброя абсолютно всички. Но виждате колко много имена, момчета, които са на 20 или под 20 години, 17 годишни. Имаме малко по от тях, Валянтов и Петко Христов. Така че и тук можем да бъдем доста смели в прогнозите си за солидни действия в центъра на защитата в следващите години от националния по футбол. Разбира се, това са нашите надежди, нашето желание да се случи точно така. За да окомплектоваме защитата, набързо минаваме през позициите на бековете. Започваме от дясно, където имаме 22 годишният футболист на Черно Виктор Попов, играч, който вече е наложен на равнище. Първа лига имаше своята важна роля в последните два матча на националния тим. В тях видяхме и 21 годишния Йоан Стоянов, който е собственост и играе за елитния израелски Несциона, т.е. на доста добро ниво се изявява. Продължаваме с Кристиан Тренчев на 18 години, част от скромния италянски клуб Варезина, но юношеския национал до 19 години. Като същото може да се каже и за 19 годишния Александър Бучков, който е собственост на ЦСКА също национал до 19 годишна възраст. Прехвърляме се отляво, където й, а, сме подбрали само три имена. Християн Петров е първото от тях, 20-годишният ляв край бърнител на ЦСКА. когато гледаме често от началото на сезона с екипа на червените, той е дългогодишен национал, минавайки през различни възрастови категории, за да стигне до мъже, но все още не е направил дебют. Също въжи за Матео Стаматов, ако не се лъжа, той все пак е викан в мъжката селекция на 23 години. Поставям го при левите бранители, но а, много ясно, я самия знам, че може да играе като ляво крило и дори май по-често се изявява но там в момента играе за първодивизионния руски Оренбург и, съответно ви казах, викане в мъжката селекция, но също без дебют. И добавяме 18-годишния Валислав Боев, който е един от най впечатляващите млади играчи в Първа лига, поне по моето скромно мнение, без да гледам страшно много мачове от българското първенство. Играе редовно за Спартак Варна от началото на сезона и е младежки национал до 21 години. Напредваме в схемата с позицията на вътрешните полузащитници. Тук съм написал 9 имена, като най-отгоре е това на 22-годишния халф на Вердер Бремен или Груев, когато вече гледаме в националния отбор. Димо Кръстев е на 19 години и сигурен съм, повечето от вас добре знаят, че вече от доста дълго време той е част от състава на Фиорентина в, в момента е в примаверата на клуба, т.е. в тима до 19 години и е младежки национал на България. Иван Йорданов е на 21 години, вече играе доста редовно за Ладогорец, ако не се лъжа има един записан мач като участие за мъжкия национален отбор. Иван Бауренски е един от ярките таланти на ЦСК на 20 години, младежки национал и то дългогодишен такъв през различните възрастови групи. Продължаваме с Кристиан Стоянов, който на 19 години е част от Славия и също така е младежки националният Кристиан Стоянов играе редовно за белите от началото на сезона. Станислав Диогеров е на 19 години, също младежки национал. А, до миналия сезон беше в нидерландския Твенте, докато сега е футболист на втородивизионния гръцки Аполлон Лариса. Здорово оцелвам и ударението. Чунго Йен До, разбира се, е любопитно име. Той е на 17 години, играч на Славия и юночески национал до на 19 години. Същото може да се каже и за футболиста на Левски Антуан Стоянов, който е на 17 години, дори през миналия сезон, доколко си спомня Записа а, няколко мача, може би по-точно два а, за сините, а, имам предвид а, за мъжкия отбор. И завършваме с Мартин Стойчев, който а, е един пък от а, страхотните таланти от страхотната академия на Септември, младежки национал до 21 години, въпреки че е само на 18, но съм сложил звездичка, защото Мартин Стойчев по дефиниция, доколкото аз знам, но не съм категоричен, някой може да ми напише в коментарите, е десенбек, но често го виждам и в старото и състави и на Септември, напоследък да бъде поставен именно на позицията вътрешен халф. Така, явно това е един разнообразен, комплексен футболист, когато ще можем да гледаме с годините на различни позиции, но той също показва страхотен талант и е обещаващ за бъдещето. Преди да преминем към крилата и нападателите, оставаме на тема полузащитници, но ще стане дума в следващата минута и половина за такива, които наричаме атакуващи, макар че те съвсем спокойно могат да изпълняват и ролята на вътрешни галва, но все пак са с афинитет към атаките. Никола Илиев, само на 18 години, един от суперталантите на български футбол, играе за Интер. Разбира се, за примаверата на отбора се още не е стигна до мъжкия състав, но му го пожелаваме. Вече беше повикан от младен кръстаеч в а, мъжкия национален отбор на България. Филип Кръстеп, само на 20 години, впечатлява в момента с екипа на а, Левски София. Добре върви развитието му, сякаш това, че се върна в България, поне аз признавам, на мен ми харесва, защото поне играе, докато отида някъде по, някъде, по някакви странни първенства и отбори където изобщо не му даваха шанс да стъпи на терена. Той се нуждае да играе, дори и в случая за Левски в България. Това не е малко престижно, разбира се. Валентин Николов впечатлява за Локомотив София само на 18 години и е младежки национал до 21 години. Асен Митков е юношески национал до 19, също футболист на Левски, който често взема участие в мачовете на сините. И от началото на този сезон, само на 17 години, е Митков по-възрастни са останалите двама в нашия списък, започвайки с Димитър Тонев, който е, мога да кажа, и основен играч на Ботев Плодив от това, което аз самия знам, младежки национал до 21 години, Тонев е на 20 години и Красимир Тодоров тук затваря нашия подбор за атакуващите полузащитници. Той е футболист на Ботев вратца, минал доколкото знам през Академията на Твенте юношеския национал до 19 години, не съм сигурен дали настоящ или а, малко по-назад в миналото, да кажем преди половина или една година това се случва, но все пак казваме юношеския национал до 19, той е на 18 годишна възраст, Тоест и като халфове България има доста голям избор. Това са все талантливи момчета, които се надяваме, че ще направят верните, правилните стъпки в своето футболно развитие и ще им се радваме в следващите години и по клубни отбори, и у нас, и в чужбина, и съответно в националния. Да видим какво се случва и по фланговете. Спрямо моите скромни познания, България не разполага с много наброи талантливи млади десни крила. Но някои от нападателите, които ще видите след 2-3 минути, също разбира се могат да играят от Някои от левите крила могат да бъдат пратени от Тоест, тук вече говорим за три атакуващи позиции, на които може да има честа смяна на местата. При списъка на десните крила имаме само трима футболисти. Започваме с Марин Петков, вече на 19 години от състава на Левски. Достатъчно добре известен, предполагам, на всички вас, които следите български футбол. Кристиан Добрев играе за Славия, той е на 21 години, младежки национал, доколкото знам, премина през академията на Порто и се върна у нас. Роберто Райчев също е талантлив, млад футболист на. Белите от квартала Овче купел на 16 години и е юношески национал до 17. Дори помага на батковците а, на Славия в горната възрастова група, които играят в младежката лига на УЕФА и там записва участие. При левите крила а, доста по-голям списък, но пак с отношението. Някой може да стане дясно крило или нападател, като например Мирослав Маринов, а, за когото доколкото знам в Ботев на момент се изявява и в по-атакуваща роля. Той на 18 години вече има, ако не се лъжа, два гола от началото на сезона а, и е на национал до 19 години. Единственият футболист, който поставяме извън възрастовата категория до 23 години в този разширен списък е Георги Русев. Той е на 24. Впечатляваме. Успях два пъти да мер на мачове на ЦСКА 1948. Впечатлява с това колко е самоуверен, остър, пробивен, настървен. Просто играе много динамично, много ентусиазирано. И това ме впечатли. И стигна до националния отбор. Тоест беше възнаграден за усилията си. За това попада в списъка ни. ЦСК разполага пък с двама страхотни млади офазивни футболисти в лицето на Симеон Александров, който беше взет от септември. Той на 19 години младежки национал на България. Същото въжи и за Мартин Смоленски, който пък ЦСК прати по найем в Пирин и той там трупа доста игрови минути, също само на 19 години. Борислав Маринов е на 17 години, част от състава на септември, юношески национал до 17. И завършваме списъка с Силвестър Джаспър на 21 години, собственост на Фулум, играе под найем в Бристол Ровърс и дори стигна до младежкия национален отбор на България. Това е едно от многото момчета с двойно гражданство, които играят някъде в Европа, не са играли за друг национален отбор, т.е. те първа могат да бъдат повикани от селекционера на българския национален тим. Има наистина голям списък от такива момчета, за който той беше първо, и много благодаря на колегата Емили Терзиева като се надявам, че при достатъчно добър интерес към това видео, съответно ще пуснем и още един допълнителен визот, при всички положения ще го направим, между другото, с а, списък, защото той не е никак малък, с всички тези момчета, които са с двойно гражданство и буквално, може би, чакат обаждане за играт за национален отбор, без значение в коя възрастова група на България, тъй като не са потърсени пък от държавата, чието друго гражданство, съответно, имат в своя паспорт. Но за момента, доколкото знам, Силвестър Джаспер се дърпа на повиквателни и за мъжки национален отбор, но това е моята информация. Се надяваме, че може би двете страни ще се разберат и той в бъдеще ще играе за лъвовете. При централните нападатели, освен името на Мартин Минчев, който добре знам играе за Спарта, Прага е на 21 години, Трудно можем да намерим други изпъкващи такива. За това и е вече се работи по повиквателни за мъжкия национален отбор на три момчета, които могат да играят като нападатели или поне в нападателната линия и са с двойно гражданство. Казах ви, че има много такива. В Европа предвид колко много българи живеят със сигурност си някои от вас, които ни гледате извън територията на България и съответно са устроили живота си в някоя европейска държава, пък и не само в европейска, къде ли не е по целия свят преди много години, имат семейства там, имат деца, които обаче все пак могат да играят за България. Лукас Петков е на 21 години, той е футболист на Аузбург, дори има минути в Бундеслигата през този сезон с германско и българско гранство. До момента не е играл дори за нито една юношеска национална формация или младежка на Германия. Така че съм спокойно може да бъде повикан. Борислав Станков Славия е футболист на Валидолит на 20 години, може би някой вече са го чували, защото беше повикан в младежкия национален отбор, сега остава и в мъжкия да влезе. По-трудно ще е това, сякаш да се случи с Кристофър Попов, който на 17 години в момента е в състава до 18 години на Лестър, иначе мина и през Академията на Манчестър Юнайтед, но той е дългодишен национал на Уелс в различни възрастови групи, последно за У-19 и съответно в младежкия национален тим. Тоест, разбира се, една повиквателна да играе за България, за мъжкия национален отбор. Буквално ще си го подпечатаме, ще си го вземем да си играе за нашия национален отбор, но разбира се, всичко зависи и от желанието на самия футболист. И още 4 имена. Иван Борносузов е на 18 години. Той е собственост на Дженуа, играе за примаверата на грифоните и е юношески национал до 19 години. До 17 години национал е Петър Кирев, който е на 17 и е част от втория състав на Лудогорец. Талантливи момчета са също Мартин Сораков на 18 години, играе за Славия и наистина изглежда като много обещаваща такуш футболист и съответно младежки национал. И да не забравяме Марк Емилио Папазов, 18 годишния нападател на ЦСК, който също така е и младежки национал. Скъпи приятели, в края на епизода отново ви казвам, че няма как да вярваме, че всяко едно от тези момчета, чието имена ви показахме, ще стане много добър, отличен футболист и ще бъде национална България и ще ни радва. Но въпреки това, искахме да ви покажем този огромен списък, за да се уверите, че футболният извор на България в никакъв случай не е напълно пресъхнал. Просто трябва да се надяваме, че в следващите години с тези момчета ще се работи правилно от техните треньори. Дали у нас, дали в чужбина и ще се развива потенциала им, какъвто, несъмнено, те притежават. А и за всички тях е отлично новина, че Младен Кръстаеч видимо е получил и е, доверието на БФС е, и съответно самия той е склонен да дава шанс на доста млади футболисти. Ще го прави явно и в следващите години да се надяваме, че ти има един селекционер, който ще се задържи по-дълго време и ще постига резултати именно с енергични, ентусиазирани, млади, талантливи момчета. А на вас давахме един огромен списък е, с играчи, които може да следите не само до края на този е. сезон, но и през следващите години с млади български талантливи футболисти. Огромни благодарности на колегата Виталио Людмилов от BTV, който в огромна степен а, спомогна изобщо за да може това видео да се случи. Благодарим и на вас, че бяхте с нас и продължавате да ни имате доверие и да ни оказвате подкрепа до нови срещи на Борда Гей.